един политически лидер, който толкова се страхува да загуби властта си, че нарежда убийството на всички бебета в един град. Това не е сценарий на филм. Това се е случило и не е просто ей така, а защото се е родило дете, което преобърне историята на целия свят. Какво би направило злото, за да спре надеждата, и как Бог реагира, когато невинни страдат? Днес ще разкрием една от най-драматичните, но и най-обнадеждаващи истории в Библията. Пасажът, за който ще говорим сега, е Матей 2 глава 16 до 18 стих и е поставен долу в описанието, за да го прочетеш сега. Ако трябва, паузирай видеото, защото започваме да размишляваме. Първо, нека коментираме Ирод и страхът от загуба на власт. Ирод беше цар, но не по Божия избор. Той беше политически манипулатор, назначен от римляните, и като всички, които градят царството си върху страх и контрол, той живееше с параноя. Когато чу за родения цар на юдеите, той не се замисли дори за миг дали това може да е нещо свято. За него това беше заплаха и страхът му го тласна към нещо просто ужасяващо, а именно да нареди избиването на невинни деца. Тоест, злото не започва с насилие, започва с страх, страхът да изгубим контрола, страхът да не бъдем заменени, страхът, че Божието присъствие ще ни струва нещо. Ирод предпочита властта пред истината, контрола пред смирението. Но всеки, който се опитва да задуши Божия план, рано или късно се изправя пред неговата справедливост. Второ, злото не може да спре Божият план. Ирод успя да нарани мнозина, но не успя да унищожи Спасителя, защото преди заповедта му да бъде издадена, Бог вече беше проговорил на Йосиф във видение и е изпратил семейството в Египет. Това го разглеждахме в предишния ни епизод. Да запомни, Бог никога не закъснява, Той винаги предвижда. В началото може да изглежда, че Ирод печели, защото Исус е в бягство, но истината е, че Ирод вече е загубил, защото Божият план не зависи от човешки решения. Историята отново и отново ни доказва това, че през цялата Библия злото се опитва да спре Божия план. Чрез фараона в Египет, чрез Вавилон, чрез кръста, и всеки път Бог го обръща от трагедия в триумф. И до днес също е така. Ти можеш да си в хаос, но Божият план за твоя живот не е компрометиран. Трето, изпълнение на пророчеството. Матей ни казва, че случилото се е изпълнение на пророчество. Той цитира Еремия 31 глава 15 стих, заплача в Рама. Глас се чува в Рама, плач и голямо ридание. Рахил оплаква децата си. И това не е просто една историческа бележка. Това е Божието страдание към скърбящите. Рахил е символ. Тя е майка на Израил. Тя плаче за децата си, които вече ги няма, но Матей знае, че читателите ще се спомнят какво следва в Еремия 31 глава. А именно: спри гласа си от плач, твоите деца ще се върнат. Има надежда за бъдещето ти. Тоест, дори в най-дълбоката болка Бог не те е забравил. Той вижда всяка сълза, чува всеки вик и обещава. Скръбта няма да има последната дума. Това е послание към всяка майка, всяко съкрушено сърце. Бог ще възстанови. Четвърто, страданието не означава отсъствие на Бог. Може би това е един от най-трудните въпроси. Къде беше Бог, когато децата умираха? Защо го е позволил? И може би днес някой го пита отново. Къде беше Бог, когато болката нахлу в моя дом, когато загубих, когато ме предадоха, когато животът ми се срина? И ето отговорът. Той беше там. И сега също е с теб. Не като безразличен наблюдател, а като Бог, който сам избра да слезе, да влезе в страданието. Детето, което оцеля на конето, бе убито на кръста. Този, когото Ирод не можа да убие, сам се предаде, за да умре за нашето спасение. Тоест, страданието не доказва отсъствие на Бог. Страданието често разкрива най-дълбокото присъствие на Бог, ако, разбира се, имаш очи да го търсиш там. Може би и в твоя живот има болка, която не можеш да обясниш. Може би си жертва на нещо, което дори не си причинил.
Но Матей 2 глава ни казва: Бог не е мълчалив, Бог не е далеч. Той не обещава свят без сълзи, но обещава, че ще ги извърши от лицето ти. Не позволявай на тъмнината да ти нашепва, че си изоставен. Защото дори в мрак, пламъкът на неговия план не угасва. И понякога, точно когато всичко изглежда разрушено, започва възкресяването. Ако това видео ти е било полезно, сподели го с приятели, за да си представят и те,